Студентски живот, аз сладък живот, захвърлен и вечно тесен. С изпити тежки, с нощи горещи, живеем си всеки семестър. Студентски живот, аз сладък живот, захвърлен и вечно тесен. С изпити тежки, с нощи горещи, живеем си всеки семестър. Здравейте хора, днес сме 17 октомври. What? Глупости. Октомври, ноември, декември, септември, октомври. Днес сме 6 октомври. Както и да е. Днес сме неделя и ще се връщаме в Варна и ще ви покажем как протича една наша седмица като студенти в Икономическия университет. Връщаме се от баба, която ни направи уникален кекс. Дай, дупка! Опа! Готова ли си да пътуваме към Варна? Не. Защо не? Тук ще се стои шумен. Варна, морето, сините вълни. Ето слагаме и следващата турба. Багажа лека по лека се пълни. Понастъпваща разлъка с летните горещи дни. Варна, морето, сините вълни, вятърът косите, голите жени. Във Варна живота и тича до зори, а къпе се луната в морските води. Как изглежда стаята? Ето така. Обожавам общежитието, обожавам си стаята, обожавам той да си студент, е брутално. Това магия се случва вътре. Пълнихме турбата, вътре са кебабчетата, взехме пръчки, студен чай и пица. Отиваме към стаята и е време да похапваме. Добро утро или по-скоро добър ден, часът е някъде към 12:20 и нещо, 12:30 може би. Днес имаме много задачи за вършене, ще видим кое точно ще изпълним и кое не, но сега отиваме на университет. Вече сме в университета, още не мога да повярвам къде съм, дано да не съжаляваме. Няма да съжаляваме. Изгубената, която бърка автобусите и се изгуби в доделата. Важното е, че се върна и готова ли си за математика? Изобщо няма абсолютно нищо, освен чата. Нашите инфлуенсърки съжаляват ли, че дойдоха на лекция? Да, разбира се, както всеки ден. Звеси започва купона, звеси стартира маратона, всеки ден там е купона. Хора, вижте какво има в парколонията, не знам дали... да, фокусира. Студентски обяд в стола. 7 от 10 е супичката, добрите са 4 от 10, надницата е 8 от 10. 2 10. 2 от 10? Да. 3-4 от 10. Не ми харесва. Заде най-големите от ДМПР. Накупихме си сборниците по микроекономика, аз ще взема и учебника, който е ето тази тухла. Тръгваме за джамбо, но стана проблем. Неивка и вдигнаха чистачката. Ама как ще ми обърнем? Крис, ти знаеш ли как да оправим чистачката? Оправена е всъщност вече. Трябваше да си вдигне капака. Ивка в момента говори с баща си. Пежото не иска да пали. Аз затова не псувам. Пежото не иска да пали. Да. Абе, кой не иска да пали, бе? Добре, Пежото пали, няма проблема. Време е за джамбо влог. Хайде, ще пазарим за Симо, за стаята, сушилник за чини. Тя знае какво да си купи, аз не знам какво се случва в джамбо. Ако се напешат или пък оттечат, отивам в джамбо и
в миг си връщам радостта. Семейство топлени, достъпните цени. За всички до един Джамбо магазин любим. Най-играчки песмение. Чак да си лягам, обаче ги срещнах и няма как да не остана при тях. Учим в момента TikTok и ще го направим след малко, за да може да опечим в страницата на Общака. Добре, какво правим сега? Чакай да тръгна дъчка. Вики, направихме ли го? Нашата учителка. Ден TikTok е готов! Едно, две, три. Почти. Часът е 3:51. Аз вече съм си в стаята. Даже успях и да се направя теста по микроекономика. Вижте резултата. Бам! 2 от 2. 100%. А от мен лека нощ и до утре. Ние сме готови за лекцията, но... Но лекцията не е готова за нас. Няко да стане, махалата е зад мен. Каквото правите за месец, аз правя го за ден. Как се стои 11 часа в университет, смисъл, остава ли някакво 7? Да, оставаме 4 часа, но все пак. Университета не е за нас. Но кофеиновата бомба е на лице. Много трудни задачи. Супер много се объркахме, но продължаваме да пишем и да забравим, че разбираме. Разбираме ли задачите в математика? Тъмъм, няма. 10 най-добрите, дома пара 10. Сега ще пробваме това дали ще стане на вратата, да се знае кои сме все пак. Виж колко яко стане. Ето го финалния резултат. Изглежда много яко. Ай, старчи! Готови сме за плаза. В момента сме в коридора на Общака. Слизаме долу, срещаме се с другите и тръгваме. Плаза мина страхотно. Единственият недостатък е, че трябваше да стана 7:30 за упражнение и след това на физическо. Ами, пропуснахме ги двете, станахме в 12:30. Притеснявам, че вие няма да видите университета, защото още не съм ви го снимал. Но още по-притеснителното е, че най-вероятно и аз няма да го видя. Спах до 12 и сега още спах. Впрочем, качиха интервюто, което ми направиха от Hell Boxing Kings. Вижте резултата. Знаеш кой печели боксовия матч, печелиш 10 лева. Добре. Готов си? Готов съм. Пускам ти матча. Кис Левенте в червено и Павол Хривнак в черно. Кой според тебе печели? Кис Левенте. Добре. С червената тениска. Добре, позна. Печелиш 10 лева. Заповядай. Благодаря много. Благодаря много за участието. И аз благодаря. Чао, чао. Ме си имаме домашни любимци, мравчите. Трябва да помислим какво да ги правим. Rupe tot, ești nenorocire. Vino să te pup în mod sau vin eu la tine. Rupe tot, ești nenorocire. Rupe tot, ești nenorocire. Așa îmi place. Nu te gândi că am să te las în pace. Și fac orice, doar să te simți tu bine. Hai, dansează separat doar pentru mine. Днес сме четвъртък, нашия почивен ден. Днес нямаме лекции. С нощи си легахме доста късно. Так му да си лягам, но видях, че в първи блок, де факто този, който съм аз, играеха карти в коридора. И се присъединих да играя и аз. И в един момент гледам, то останало 4 нещо. И се прибрахме след това по стаите. В коридора на Общака поръчахме си пица от Доминус. Сега сме на спирката. Чакаме автобуса или 209, какво беше? Оф, аз. Или 118, който ще ходим на Джамбо.
плановете ни за джамбо се провалиха, защото затваря в 9 часа. Иначе на здраве, приятелите, не е важно. Сега ще изчакаме Марто да дойде и отиваме да чукаме по вратите на хората, за да опознаем нашите заквартиранти. Представи да трябва да чукаш и на двата блока. И до там ще стигнем. Толкова с ния къла. Това е най-големия. Съседите на Симо. Започваме от коя стая? От синичката. Ако нямаш кеш, не искам да ме занимаваш! Много е горещо. Не мога да повярвам. Станах за лекция в 8:15. Много съм горд от себе си. Пожелайте ни успех. Утро и от дома пара. Готови ли сме за лекция? Не. Как не? Готови сме. Дай, много ни се спи, нямаме търпение да си легнем. Готови ли сме? Не сме. Първи клас, хей, вече съм в първи клас. Първи клас, хей, много съм важна аз. Време е за лекция номер 2. Приложна микроекономика. Изкарахме ги и двете до края, просто наистина нямаше какво да се снима. Беше ужасно скучно. Време е да направим домашното ни по-английски. Задачите де-факто не са трудни, ще ги направим, просто в момента много ме мързи, но знам, че не трябва да го отлагам, защото после няма да седна да ги решавам и просто ще мине срока, в който трябва да си го предам. Тъкмо си започнах домашното и вижте какво направих. Homework, Симеон Маринов, 12В. Играй с тях, как ли да поискам. Добро утро, днес сме събота, оставаме във Варна, няма да се връщаме в Шумен. За днес плановете ни са да получим малко, след което, доколкото разбрах, ще ходим до мола, но може и да измислим нещо друго. Ето го най-големия. Да се знае, момче. Ето го другия най-голям. Харесах си това худи, в момента много се чуя дали да си го взема. Пореден ден в правене на нищо. Лежах, ядох, после пак лежах. Мързелът дано не ме затрие. Живота си превър... Студентския рафт. Събрахме се в квартирата на Роско и е време за Big Brother. Тези, които не са в общежитието, няма да разберат каква е болката, но по това време тук е пълно. И винаги има хора и стават най-яките събирания. Ама... Аз се качвам горе в стаята да спя. Лека нощ. Добро утро! Днес сме неделя, последния ден, в който ще снимам и ще ви покажа какво се случва в живота на един първокурсник. Беше много готина седмица, наистина. Сега е време за една много дълбока истина. Хора! Много ме мързи да уча. Но,
Днес точно това ще правим. Ние ще учим. Де факто аз и вчера учих и този ден учих, но днес ще бъде сериозно учене и когато съм си свършил абсолютно всичко по всеки един предмет, тогава ще излезем. Училищно звънче звъни и кани ни да полетим към знанието ни сега. Поемаме ръка в ръка. Готови сме! Най-накрая. Остана само математиката, обаче няма да е днеска, да ни се разваляме доброто настроение. Ами, видяхте как протича една студентска седмица. Като извод мога да ви кажа, че да си студент е уникално. Паднах в най-добрата група ДМПР, всъщност ДМПР е дигитални медии и пиар. ДМПР 9 и 10 група просто нямаме равен. Страхотни. В училище също от 10 до 12 клас имах най-готиния клас, но и тук просто всичко е страхотно. И това беше края на клипа, надявам се да ви е харесал, а от мен, чао!